И снимаме на Майнкрафт. Един мой приятел е до мен. Вие не може да го видите, за жалост. Това не е сервер. За какво го това? Така. Сида ще е... Не знам, не е сид. Какъв обрат само направих. Той играе на драфтове. Влад, как го направи? Давай, виж го. Давай ти си играй там. Няма. Добре, започваме с пипта. Верно съм го бил. Тук. Ари, ти си играй там. Не, излезна. Хора, падна му с информ Роналдо. Оле, как искам да ви го покажа това? Как се прави, Алекс? Кое? Лицето си да е тука. Това не го знам. Извинявайте, хора, падна му с информ Роналдо. What the fuck? Защо не ми зарежда? Билдах си нов тирен. Имам Левандовски. Браво. Санчес, Агуеро, Суарес, Мулер. Много го имаш. Аз имам информ Ибрахимович. Добре, пък аз имам информ Роналдо. Къси са. Знаете ли какво? Я ще играем тази игра. Няма да играем сега на Майнкрафт. Ще цъкаме малко. Бензема. Кое да цъкаме? Хора, ще цъкаме фут драфтове. Ето виж, аз имам информ на Ибрахимович. Виж информ Ибрахимович. Тимо Дер Модрич. Анхел Ди Мария. Ибрахимович обикновен. Дяго Силва. Да, обърках ги. Информ Бензема. Има информ Диего Кошта. Рибери. Ройс. Мюлер и Руни, Ди Мария, Диего Кошта, Санчес, Петър Чех. Коста, бе, каква ти Коста? Добре, Коста. Почваме с драфта, хора. Стратегията ще е тази. 4-1-4-1-2. Да започваме. Чех на вратата. Информ Нойер ще взема тук. Правим BBVA. Суарес. Бензема ли да взема? Бензема ще взема. Кажи Бензема, бе. Бензема. Коста. Не, той Коста, дет ми трябва. Роберто. Ето. Диего с Коста ли? Не, един друг. Диего Коста. Диего Силва, 20 нещо ми става. Дебройне. Не, Родригес. Ето го. То човек ми трябваше. Айде! Тимо Дер Модрич или обикновен Иниеста да взема, Алекс? Взема Тимо Дер Модрич. Чакай! Тимо Дер Модрич или обикновен Иниеста. Айде! Чакай малко. Тимов Дер Дани Алвеш или обикновен Карвахал? Дани Алвеш. Добре. Тук става по-тъпо. Тук няма хубаво. Това му пасва на номер, така че ще взема това. Шаби Алонзо няма да се само с двама се свързва. Реми, Филип Лам, Яда Туре. Народ ще взема Шаби Алонзо. Тук нещо по-интересно. Диего Годин. Налдо. Налдо ще взема тук 87 стаки. Браво е Годин, не така. 100, ето го, 100 кемистри. Хора, сега ще пробваме само да подобряваме. Номер тук ще му... Номер е по-добре да сложа, обаче... Добре, номер ще сложа тук. Той искам... Да, бих... Суарес, браво е, Суарес. Тук ще вземем Пепе. Чакайте, че той играе. Що Арсенал на финал? Ще дам 95. Кой? Някакъв бронз му вкара. И сега да ви определя пак какво ще се пади. И това е Гризман. Антон Гризман майна. Рубен, не. Рубен ли да взема? Рубен ще взема. Оле, викам, че това е Меси. Спокойно, мен. Това беше Ди Мария, да. Хълк. Глък. Аз няма какво да подобрявам тук вече. Неймар ли ти спадна? Добре, Неймар. Имаше и другия, ама няма нищо. Тук. Пантелеймон.
Да, Пантелеймон се казва. Къде е? Пантелеймон. Той е прилича на Саймон. Даби Луис. Даби Луис. Тук ще падне кемистрото доста явно. Сигурно да е. Да, пада кемистрото. Значи хора, там ни трябва от Барселона. Ако сложим... да пада. Свърша Билонзо, това ще ни отбора, сейм драфт. Да видим сега менеджера. Виза? То ще. Не, с никой, то ще. Ти правиш нали баскетбол? Да. И започваме срещу... Бихана, нали? Не бие. Бие. Хамес Родригес. Хамес Родригес, път три вкара. Бихана. Валенсия. Ако те бият с... Бихана. Ще играят Барселона. Кото е, бе? Атлетико Билбао. Атлетико Билбао. Барселона ще Атлетико Билбао би Барселона. Тук не мога да говори. Jumbo Player Gold Pack. Да видим. Нингуан. Няма нищо. Правим още един драфт. Атака. Не. Холд. Ще взема 4-3-3. Тук трябва да вземем Върна. Тук ще взема Неймар. И двамата цъкаме на една и съща игра между другото. Не. То може да свърши тук. То може да свърши тоя. Тимов Диер Меси. Бихме ги. Подба. То подба не дига в кемистри. Защо му настъпа? Добре, ще ни беше с моите калеври. Бруно ще вземем тук, защото дига доста кемистрито. Ще съм този. Добре сме. Опа. Няма нищо тук. Той Швайнштайгер, Матуиди, Погба. Ще вземем Видал. Дибала ми е напред. Той ще... Какво? Дибала, добре. Пирло. Кандрева. Какъв Кандрева, бе? Дяго Силва. Тимо Дейер. Тук няма да гледаме кемистрито, хора. Варан ще взема. Оранжев, Марсело. Ста. Да видим тук. Не. По-късно. Не. То ще сложа. Дегия ли, бе? Къде? Дегия. Ако знаете, хора, един от футболистите, един вратар се казва и то се казва Дегия. Дихея, ама... Това Дегия. Дихея, то се казва Дихея, ама ние го дече на Дигея. 100 кемистри пак. Какъв късмет. Тук ще взема годин. Няма. Защитата ми е... Оле, айде. Отиде. Защитата ми е... Всичко ми е почти Реал Мадрид. Виж, защита цялата ми е Реалка. Виж, виж, бе. Виж, бе, Алекс. Защитата цялата ми е почти ми е Реал Мадрид. Гледай, тук Писко. Цялата ти е Реал Мадрид. Почти цялата. Защитата, добре, този. Дай още някой трябва да сложим там, да запълним дупката. Няма да сложим. Вратар не по-хубав ни трябва сега. Сложим Дегия за сега. Ако не се падне на вас. Колко ще съм щастлив. Чакайте, че се почесах. Така. Касия се. Супер, ама от предишния отбор. Курнафлянка. Както аз го наричам. Никакъв вратар ли няма да ми се падне днеска, бе. Мишаме с Дегия. Оле, Евертон ме бие. Мали. Който бие? Евертон би. Никой. Барселона или Ювентус. Финала миналата година. Ювентус. Барселона. Бати човека майна. Килов Навас. Навас ли вкара? Не. Иде то. Пазни ми се Навас.
На вас. Я? На другия пак е начало да се прави. Добре. И ние започваме. Draft to Glory. 3, 2, 1. Мазна реклама. Айде, биха на. Виж също. Не, бихме ги, бе. Бихме ги. Всичко Неймар или Роналдо. Кой? Неймар или Роналдо? Те и двамата оранжев Неймар ще вземеш. Защото тук се свързва много по-идеално. Айде, играем срещу Байер Мюнхен. Биха на. Погба. Или бихме ги. Да видим. Бихме ги. 4-1. Биха на, май. То не знам. Тя го... Не, биха на. Или бихме. Айде, биха на. Не, бихме ли? Да бихме ги. На финала сме. Хора, да видим. Срещу ПСЖ. Биха на. 100%. Биха на. Няма начин. ПСЖ. Да видим какъв пак. Мега пак. Да видим какво ще има в него. Бати, Налдо, майна. Падна ми са Налдо в мега пака. Поне и той е пяти. Супер. Падна ми са Налдо в пака. Не Роналдо, ами Налдо. Добре, хора, това ще е за днес. И до скоро.